И здравейте, хора! Започваме с Майнкрафт поредицата. За пети път го снимам този клип. И не знам, просто ако сега пак стане нещо. Малко се развих тук, дойдох с мината. Имам вече скин на CT. Моят приятел Мати го няма. Така. Друго. Ами няма много други неща. Така. Но тук няма нищо интересно. Така. Ще ни трябва тия торчове. Направих си айрон броня. Каска и честплейт. Добре, че поне имам още една кирка. Така. XP. Станах 7 левел. Друго какво. Както казах, 5 пъти се опитвам да заснема този клип. Първият път. Просто да не приказвам. Тук има доста кол, който ще ни е полезен. Ще си направя кол блокове. Дали ще стана 8 левел? Дано. Дали. Така. Явно просто няма да стана 8 левел. С малко. За малко да стана. Така. Вземи торчо. Торчо си отиде. Така. Няма какво да разгледаме в тази мина. Само кол. И то доста кол. Така. Как да обера точовете, че нали ми трябват. Така. Друго какво да си говорим. Качил съм един епизод днес. Може да кача 2 клипа. 2 различни. Тук ще дойда.
О. Аре стига, ти базикаш я сме. Така. Така, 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 така. Да не влизаме много навътре, защото ще се загубя. А не искаме... Не искам да губя селото. Защото там имам легло, печка, айрон. И такива. Вот. Тук излизам от друг край явно. Така. Значи просто няма как да се загубя. Казвам, защо ми има два края от към селото, които са отворени и може да ми през тях е добре. Защо се в тази къща, бе? Защо се в моята къща? Защо? Така. Взем си. Явно да. Няма нищо. Няма нищо. И тук няма нищо. Не. Какво правим? Ой. За Зиг, нали, ще си правиш нещо. Така. Спомням го, още не съм дигнал левел. Той е вилджер. Да, да лягам. Първо да направя другото легло. Ако се чуете откъде съм си изтеглил скинът от приложение, топ ще стигнат. И само 8 левел. Така. Да поуберем пак малко. След 4 минутки ще свърши клипа. Айде 5 минутки да.
Чакай за стихи. Не. За какво? Така. Така. Просто няма какво да коментирам. Така. Петнайсет 14 минутки са, защото мисля, че нямам памет или YouTube не ми дава повече от 15 минути. Бях направил цели 18, но YouTube знае неговото. Така. И довиждане, хора. Това ще е краят на този клип. Просто довиждане. И край.